Ако ви предстои да си взимате куче, първо изгледайте това видео. Първо, подгответе дома си. Какво означава това? Означава да го обезопасите, като премахнете всички кабели, препарати, лекарства, чехли от достъпни за кучето места. По този начин ще защитите малкото кученце и своите нерви. Второ, набавете си основни аксесуари, като легло, купи за храна и вода, гребени и четки, задължително повод и нашийник, клетка за транспорт и не забравяйте играчки. Трето, изберете и си набавете подходяща храна. Малките кученца имат много специфични хранителни нужди, затова не правете никакви компромиси с качеството. Консултирайте се с ветеринар или се обърнете към нас, за да ви помогнем да направите правилния избор. Четвърто, подгответе се за обучение. Още от първите дни започнете с основни команди и изграждане на рутина. Кучетата обичат ясни правила и ред, а доброто поведение започва от много ранна възраст. Ако имате нужда от конкретни съвети, пишете в коментарите с вашите въпроси и ние ще се опитаме да направим видео, за да говорим на всеки от тях. И не на последно, пето място, още в рамките на първата седмица си запишете час за ветеринар. С него ще обсъдите вакцинации, обезпаразитяване, общо здраве и хранене на вашето куче. Последвай ни за втора част с още 5 полезни съвета.